Слава да бъде на Бога, ние може да седим на нашите места, благодарим на хвалението. Тази сутрин ние ще говорим за семейството на Бога. Какви привилегии, какви права и какъв достъп ни дава в принадлежността ни към семейството. Много хора идват на църква и искат да получат. В началото най-вероятно те получават, но когато започна да се задълбочават нещата и тогава, когато започна да се задълбочава борбата, много често идват и други преживявания, освен получаване. И точно тогава идва момента да осъзнаем, че църквата на живия Бог не е мол, а бойно поле. Църквата на живия Бог не е място, където не е, нека да кажем, спа-център, но е място, където мина, нека да го оприличим на мина, златна или диамантина мина, където ти се налага да копаеш, за да стигнеш до онова, което ти принадлежи. И така, приятели, онова, което ти имаш възможност да достигнеш. Така, приятели, първото нещо, което аз искам да ви насоча, е ако искаме достъп до Божиите обещания, ако искаме достъп до Божията благодат, трябва да знаем какво е това. И Псалом 133 ни казва: колко е добро и колко е угодно братя и сестри да се събират заедно и да живеят в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Ароновата брада, което слизаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската руся, която слиза по сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението и живота до веке. Кой не иска благословение? Болният желая изцеление, бедният желая богатство, богатият желая сигурност, старият желая силите му да се възобновяват като на орел, работника желая да има по-лека работа. Всеки и разбира благословението по различен начин. Художникът иска вдъхновение, писателят иска добра продажба на книгите си и добри авторски заложби. Всеки един от нас разбира благословението по различен начин. Пастора иска църквата му да расте, да бъде употребен, вярващият иска тялото Христово да успява. Ние имаме различни нива на благословение. Так днеска сутринта някой се е събудил и казал: Господи, дай ми сняг. Другия е казал: Господи, дай ми дъжд. Третия е казал: Господи, дай ми слънце. Всеки разбира нещата от своята си перспектива. И тогава Бог казва: аз нося благословение на вас. Някой път обаче нещата, които ние очакваме, не са благословение, а нещо, което ще донесе лошо. Затова Бог е поставил стандарти. Нещата, които ние разбираме, че са добре за нас, всъщност не носят лоши неща. Например, ние разбираме за един ужасен, за една ужасна болест в Китай и аз ви моля да се молим за този народ и за нещата, които се случват там. Тази ужасна болест просто поваля хората, както се движат по улиците. И най-вероятно за там, за тях, благословението и човека, който е болен от така болест, благословението не е пари, не е материални неща, а здраве. Защо трябва да ходим чак до Китай? Човека, който има една страшна диагноза в живота си, той се нуждае единствено и само от здраве. Тогава, когато губиш онова, което не може да бъде възстановено, ти се нуждаеш от специално благословение. Затова днес искам да ви кажа, че ние се настаняваме в семейството на Бога, за да достигнем онова, което е добро за нас и което непременно, не непременно ние смятаме за добро. Когато си в семейството на Бога и когато приемаш Божиите стандарти, това непременно не са неща, които изглеждат добри за теб, но това непременно са добри за теб. И точно това Библията казва: всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. Нещото, което християните търсим и нещо, което всеки християнин трябва да пази в живота си, е помазанието. Ти може да сгрешиш и твоята жажда за Божието помазание те връща обратно в покаяние, в проповедание.
прошка и във възстановяване. Затова ще се опитам да дефинирам нещо, което не може да се дефинира. Помазанието. На първо място, ти си част от Божието семейство, тогава, когато носиш в себе си помазанието на Бога или когато се стремиш към Него. Ако някой си спомни някога в живота, време в което е усетил Божието докосване и това докосване го е променило, може ли да ми помогне в проповедта и да си вдигне ръката, за да каже, аз съм преживял такова нещо? Време, в което си имал свърхестествено, божествено докосване. Може да си дигнете ръката, за да видя, че сте преживяли това? Благодаря ви. Ето този миг, приятели, който може би някой някога е чувствал или който много, ние много често чувстваме, е нещото, което е началото на принадлежността ни към Божието семейство. И Библията ни казва, че Бог иска да ни благославя. Той иска да ни носи помазание, което да носи благословение. Това е тази това необяснимо духовно преживяване, в което събудения човешки дух преживява Създателя си, както Адам и Ева го преживяваха и разговаряха с него в Едемската градина. То е първото нещо, което трябва да пристъпим, за да бъдем част от Божието семейство и част от Божите благословения, в които Бог е заръчал. Много често от амвоните ние казваме, Бог иска да те благославя. И това е абсолютната истина. Бог не просто иска, Той е назначил благословение за тебе. Живей в помазанието обаче, остани в Божието семейство и се прикрепи към Божията благодат. И Библията ни казва, че това достигане на приближаване до Бога носи спасение от безпокойството, от трудностите, от страха, носи този превъзходен, благороден дух да си Божия син и Божия дъщеря с всички проистичащи от това привилегии. Бог е на наша страна. Той се грижи за нас, Той ни пази, Той ни укрепва в мощната си десница, Той ни променя чрез своето присъствие и Той ни дава възможност да преживеем, да приемем назначените от Него благословения. Има назначени благословения от Бога за теб. И тези благословения трябва да бъдат преживяни в божественото помазание. Някой каза, брат Бождаре, лесно да говориш тези думи, но аз съм болен или аз бях уволнен миналата или по-миналата седмица, аз се чувствам отхвърлен. Скъпи приятелю, остани в Божието семейство, има трудни моменти, в които е нормално да се чувстваш отхвърлен, но може би това са моментите, които Бог те води в вярната и правилна човека. Човек, който живее в Божията благодат на божественото помазание, развива в себе си усещане за благородство. Защото ние чрез помазанието, чрез личните си срещи с Бога, се назначаваме да бъдем Божии синове и дъщери. А Бог е цар. Следователно, ние сме благородници. И следователно, ние трябва да имаме проистичащи от това благородство привилегии. Тези привилегии са благословенията, които ние очакваме. Хората отделят Божите благословения от Божието семейство. Или хората дефинират Божието семейство в твоя живот, своя живот по различен начин. Божието семейство означава да си под Божието помазание. Сега ще кажа нещо, което не е присъщо на пастор, но аз ще ви кажа, да принадлежиш към църква, светина на света, нищо не значи. Ако ти отидеш в някои събрание християнско и някой ти каже, о, когато си към нашата църква, всичко ще тече по мет и масло, бягай далече, това е секта, това не е правилно. Единственото нещо, което ти носи благословение, е да принадлежиш на Божието семейство, да носиш усещането, щампа, белега, че си част от Божието наследство, че имаш достъп с увереност да извикаш татко мой на царя на царете и на господаря на, господаря на господарите. Помазанието в Божието присъствие носи в само по себе си привилегията да се наречеш царски син и царска дъщеря. И това е принадлежност към семейството на царя на цялата вселена. Той превзема твоите мисли и ги превръща в мисли за небето и Бог. Той взема твоите мисли и ги превръща в мисли на победа. Точно това помазание побеждава мислите на дявол и плата. Четох някъде, че човек
преживява между 4 и 5 хиляди мисли на ден. И повечето от тях не са рационални, нито правилни, нито добри за него. Не е ли чудесно да знаем, че някакъв стандарт, който Бог поставя, който не става просто някакъв, а става част от нас самите, започва да ни приближава повече и повече и повече до божественото превъзходство. Трансформира нашите мисли. Дявола, злото или просто случайността изхвърля мисли в твоето съзнание. И тогава на теб ти трябва стандарт, който да пресее тези мисли и да остави, да остане ви само мислите за победа. Колко често сме имали възможност да вземем решение? Има няколко различни възможности и ние трябва да вземем една от тези възможности. Мисли, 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 хиляди мисли се блъска в главата ти и не знаеш кое е най-правилното нещо. Анализираш, пресмяташ, учиш се, изграждаш познание в дадената област и най-накрая вземаш решение. Минават години и след това казваш, ако бях взел това решение, ако бях разбрал, че тази мисъл е победоносната, тогава аз щях да бъда по-победоносен. Точно за това е принадлежността към Божието семейство. Принадлежността ти към царя на царете и господаря на господарите пресява мислите в главата ти и ти дава да вземаш решение само за победоносните мисли. Помисли добре, млада жена или млад мъж в младостта има хиляди мисли. Мисли, че му се пуши цигари, мисли, че иска да използва хероин или как се каже това, дето смъркат. Хероин или кокаин, без значение. Мисли, че трябва да прави безразборен и да има да води разгулен и безразборен живот. Мисли за алкохол. Мисли, мисли, мисли. И тогава, понеже ако то принадлежи към семейство на алкохолици, няма задръжки и то започва да пие. Ако то принадлежи към добро семейство, което обаче не поставя стандартите, което е прекалено либерално и казва, о, сине, ти трябва да опиташ от всичко. Не се притеснай, всичко е наред в твоя живот. Каквото и да опиташ, все е добро. И ти ден, когато цирозата дойде в черния му дроб, той ще каже, о, някога преди десетилетия аз взех неправилно решение. Защо взе неправилно решение? Защото мисли в главата му, които говориха зло, не бяха разпознати като зли, а бяха разпознати като достъпни. Искам добре да разбереш това. Има в главата ти хиляди мисли, които обаче могат да бъдат пресяти само с твоята идентичност с Бога и с Христос. Един човек, който е самотен, идват изкушенията на плътските мисли, каза Библията, и тогава той взема плътското решение да се греши и да прелюбодейства. И това е неправилно. Дори и да си го направил, върни се там, откъде си изпаднал, покай се, разпознай твоята идентичност, застани пред своят небесен баща, целуни ръка и кажи, прости ми, Господи, пред тебе съгреших. Мисли на алкохол. Може би ти си злоупотребявал с алкохола. Дори и да си го направил, ти имаш нова идентичност. Застани в Божието семейство, поискай прошка от Бога и Библията ни казва, че помазанието ще компенсира нашите неправилни действия и мисли. Ще постави нова идентичност. Амин. Аз ходя в гетото и от време на време в различни гета и помагаме по различен начин. Знаете, че имаме тази визия. 100 години избираме доброто и всеки месец искаме да имаме 100 пакета за различни хора в нужда. Моля ви, обадете се на Емито, ако познавате някой възрастен или млад, без значение какъв човек в нужда, обадете се на Еми. Еми, може да помахаш и на Стойчо, за да запишете името, адреса. Искаме всеки месец да даваме 100 пакета. Може да не е пакет на храна, може да е пакет на любов, на приемане. Може да някакъв друг же ще разберем личната нужда. И така, когато ходя в тези гета, аз се идентифицирам като различен от тях. Аз ставам като тях, но не лягам в тяхните коптори, мога ли да кажа? Има места, където кучето си няма да вържиш. И хора живеят там. Това значи ли, че аз трябва да легна там? А това значи ли, че аз трябва... Това, че ги обичам, това, че съм... искам да им помогна, значи ли, че трябва да заживея като тях? Не. Хубаво мислете в това. Ние, помазанието на Бога, срещите ни с Бога, родени от нашето покаяние,
докосването от Бога, родено от нашия избор да не съгрешаваме, създава в нас друга идентичност. И Библията ни казва, че тогава няма нищо сходно тъмнината със светлината. Тъмните мисли ще продължават да идват в живота ни. Дявол ще продължава да иска да победи поне един миг от нашия живот. Но Бог е поставил преграда чрез приемането на нашата идентичност в Него. Аз не мога да направя това. Не защото не искам, а защото съм царски син. Аз ще се покая от това и ще се върна назад. Не защото не искам да продължавам да го правя. Искам. Но съм царски син и разбирам погрешната посока. И се връщам назад. И знам, че Бог ще ме приеме с милост. Има много погрешно схващане, че Бог винаги приема какъвто и да си. Така е. Той те приема какъвто и да си. Но забележете, Библията казва да погледнеш Бога лице в лице. Искам да разберете това. Бог е константа. Той е непроменим, вечен и си стои на своето място, ако може така да се изразим. Макар, че той е навсякъде. Разбирате ме добре, нали? И Библията казва, ще видиш лицето ми, когато търсиш лицето ми. Искам добре да разберете това. Тогава, когато ние приемем стандартите на дявола и злото, когато ние се откажем от Божиите стандарти, ние обръщаме гръб към Бога. И тогава ние нямаме достъп да търсим лицето му. Хората бъркат и се разочароват. А, няма страшно. Бог всичко ще направи в живота ни. Не се притеснявайте, казват магазините на надежда. Християнските магазини на надежда, всичко е супер, всичко е невероятно. Бог те приема такъв какъвто си, без значение къде си. Не, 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 не. Обърни се към човек от теб и му кажи, позицията има значение. Запомнете го това. Затова, може да не се обръщате, просто се го запомнете. Позицията има значение. Моята позиция е с лице към Бога. Тогава аз усещам Неговото помазание. Тогава човек усеща неговият полъх на любов. Тогава човек усеща Божието присъствие. И тогава не се огорчава. И тогава дори малко да кривне по пътя, разбира, че загубва това помазание и се връща обратно. Има и усещане на привилегиите от Бога. Оценявай ги и ги преживявай. Когато си здрав, преживявай това помазание на здраве и усещай, че си привилегирован. Разбирате ли добре? Когато децата ти растат необезпокоявани от наркотици, необезпокоявани от лоши другари, необезпокоявани от зло, има и усещането за привилегия. Тогава, когато чуеш, че някъде в друга страна хората падат като талпи, има усещане за привилегия, че ти не си оттам и че Бог те съхранява. Има усещане за привилегия. Има и усещане, че Бог снабдява. И тогава ще можеш да оцениш правилно тези привилегии и да ги пазиш. Помазанието на Божието присъствие носи привилегията да се наречеш с името на царя на вселената. И ти дава божествена идентичност. Защо свързахме тази божествена идентичност с единството? Защото да бъдеш царски син и царска дъщеря на всемогъщият владетел на вселената, ти трябва да си единство с него. А когато си в единство с него, си единство и с всички останали, които се наричат с неговото име. А за да си в единство с него, ще трябва да живееш в Неговия стандарт. Помазанието на Бог е нашата лична връзка с Него, която ни покрива по начин, по такъв начин, че светът ни идентифицира с това помазание и с Бог. Значи на първо място ние се идентифицираме с Божието помазание и след това светът разпознава, че има нещо различно.
Аз съм пастор от 30 години вече. Сега, януари месец, стана 20 години, откакто напълно се преместим, защото първите 4-5 месеца бяха доста прилитани и трудни, но поехме истински църквата началото на януари и далечната 1999 година. Иване, ти колко годишен беше тогава? На 18. Иван мисля, че е единственият човек, който съм ушамарил в църквата. Поне един шамар ли? Помниш да е на единци, нали? Ето го, вижте. Слава на Бога, че е тук. Обичам те, Иване. Извинявай, че те дава за пример, но не мога. Аз съм горд с тебе. Наистина, вчера като видях и към, това е мое момче. Браво. То е това, което е, защото някога там в църквата го ушамарих. И знаеш ли? Знаеш ли? Хората разбират. И понякога аз като пастир дори съм напускал идентичността с Бога. По различни причини. Знаете ли кое е най-голямото изкушение на пасторите, родителите, бащите, възпитателите, учителите? Те са сходни. Майките. Знаете ли кое? Бабите, дядовците. Знаете ли кое? Аз правя толкова много за тях. А те вижте как ми се отблагодаряват. Колко треньори, учители, майки, бащи, баби и дядоци могат да ми помахат с ръка и да кажат, аз съм бил там. И тогава започва твоето падение на твоето благородство. Майчинството носи благородство, бащинството носи благородство, учителството носи благородство. Но мига, в който се огорчиш, благородството те напуска. И ти загубваш лостовете, чрез които можеш да достигнеш целите си. След малко ще говорим за един от най-великите лостове, този на любовта. Бил ли си там? Върни се. Влез под Божието помазание, което ти носи мир. Безпокойството на родителя е, ще се проваля. Нищо няма да стане. Безпокойството на човека, който е подвластен на други авторитети, а всички сме, нищо няма да се получи. Ще се проваля. Сигурността в Божието помазание, може да загубя нещо, но няма да загубя потеклото си в Бога. Помазанието става част от теб и носи с теб белезите на Божието семейство. Библията казва, отделени от мен не може да сторите нищо по адрес на Христос. Затова питам, кой си ти в Христос? И какво позволяваш да лимитира поведението ти и да мотивира действията ти? Нашите поведения винаги са лимитирани. И нашите действия винаги са мотивирани от нещо. И аз те питам, в Христос, кой си ти в Христос? Лимитира ли Христос твоите действия? Или ти си необуздан? Обуздаваш ли се от правдата или се обуздаваш от греха? Обуздаваш ли се от доброто или се обуздаваш от огорчението? Все нещо ще те обязди, все нещо ще те контролира, все нещо ще те отведе от точка А до точка Б. Някога точка Б е точката на твоето падение, друг път точка Б е точката на твоята победа. Затова те питам, позволяваш ли да си част от Божието семейство и дал ли си право на помазанието да лимитира твоите действия и да мотивира твоите действия. Това означава да си част от Божието семейство. Лимитиран и мотивиран. Аз съм позволил на Бог да ме ограничава. При мен идват невярващи хора и ми казват, Бог те ограничава. Абсолютно си прав. Под поста във Фейсбук ми пишат ограничени малоумници. Ама колко е вярно. Аз съм ограничен и съм толкова малоумен, че да разбера, че има Създател. И пред Него изглеждам глупав. Няма да изглеждам глупав пред човеци, които искат да всеят страх. Няма да изглеждам глупав пред човеци, които искат да ме корумпират. Ще изглеждам глупаво пред царя на царете и господа на господарите. А как по друг начин да изглеждаш?
пред личността, която движи с ръката си Вселената, пред онзи, който е създал природните закони, как да изглежда моята недостатъчна човечност. Глупаво. Малоумно. И тогава аз казвам, татко мой, не мога, но ти можеш. И тогава се връщам обратно в помазанието. Споделям това без подробности, за да ви кажа, ако пастора има възходи и падение в принадлежността си към Божието семейство, колко повече ти, който не си се посветил целия живот на Бога. Помисли си, какво те лимитира и какво те мотивира. Днес сутринта аз съм мотивиран да бъда тук при вас. Не съм огорчен, насърчен съм, че и вие сте тук. Една от причините да спрем да събираме директно дарение в църквата е за да покажа нещо. Твоите пари нищо не струват пред Бога. Тази църква е тук, за да те заведе под помазанието на Бог, а не да употребява твоите финанси за някакво далечно видение на пастора. И защо не един ден да ти да бъдеш мотивиран да привличаш други хора в Божието семейство? Изглеждаш глупаво, но какво се прави? Вчера сутринта викаме на такси, бях в чужбина, викаме едно такси, по стечение на обстоятелство се случи, някой друг близък човек трябваше да ме закара, но някаква милост дойде. Този човек спеше и аз прокам, как така спи, пък не ме кара. Обаче любовта и святия да ми каза, спокойно, нека остави го да спи. Той е работил цяла седмица, даже не го събуждай. Извиках си такси, хубаво мислете. Хубаво ви казвам нещо, следете го. И започвам да говоря с шофьора на английски. Святия да ми казва, кажи му за Бога. Викам, Господи, откъде да почна? Тръгнах от Мерцедеса, нищо не стана. Тръгнах от тук, от там, имиграция, работа. Нищо не стана накрая. Китайски грип. Викам, моят английски е ужасен. Никога няма да проговоря пред вас. Ужасен е. Това congratulations нищо не значи. Ако аз си проговоря, ще вляза във вестниците. И говоря за китайски грип, след това за Бога. Минахме дори през глобалното затопляне, но китайския грип ме доведе до благодата. Доведе ме до това да споделя за Христос с този човек. И накрая той ми вика, абе не си мъчи, вика, аз съм българин. Мадо момче, английска обича добър. Аз бях лимитиран от моят език, но бях мотивиран да продължа. На български продължих, поканих го на богослужение. Той след 2 часа ще бъде на богослужението в нашата църква в Англия. Но знаете как се случи? Когато излязах от колата, се чувствах като смачкан. Колко от вас имали такъв обед, този провал? И само, че българи са с други думи. Идиотски език. Ти си лимитиран. Да, има лимити в нашия живот. Но аз видя, че ви говоря за друг вид лимити. Чисто човешки ограничения на нашите възможности. Но мотивирани към доброто Бог компенсира. И слушайте какво се случи. Аз му взех телефона и получавам съобщение от таксиметровата компания. Ако искате, ако сте доволни от обслужването, пуснете бакшиш. Ние обикновено българите се славим като дашни хора, щедри хора, даващи хора. И той го сподели в кавички по време на разговора. И тогава аз трябваше да дам щедър бакшиш. И веднага след като дадах щедри бакшиш, със сигурност имаше съобщение при него, защото телефона ми звънна. И думата беше благодаря ти много. Вчера аз свидетелствах на двама души за Христос.
в различни страни на разстояние 3000 човека, на 3000 км. Лимитиран съм от времето и пространството, лимитиран съм от знанието на езици, но не съм лимитиран от мотивацията си да служа на Бога и да се чувствам принадлежен към Божието семейство. Когато ти се чувстваш принадлежен към Божието семейство и си мотивиран от това, светът го забелязва и ти го споделяш. Защото помазанието те покрива с божествена осанка, с божествена идентичност и изборът ти да го съхраниш довежда до ежедневни такива, които ти дават ценностите на Божието Слово в твоето бъдеще. В Божието Слово и в Божието семейство има ценности, които всички ние искаме. Благословения, които непременно трябва да преживеем, защото Бог казва, че ги е приготвил за нас. Но за да може да ги достигнем в утрешния ден, днес ще трябва да сме мотивирани с тези ценности. Не винаги знаеш какъв е изборът ти. Дали е правилен или лош. Но винаги знаеш какво те мотивира. Съгласни ли сте с мен? Винаги ли знаеш и какво те лимитира? Аз не пуша цигари, първо защото е глупаво, второ защото съм лимитиран в умът си, чрез шамарите на баща ми, от първата цигара, още звучат в ушите ми, и защото съм Божий син и царски син и дъщеря. Понякога ми се пие бира, как е при вас? Особено през юли. И понякога си купувам 0% бира. Но съм лимитиран, защото си казвам, аз трябва да дам добър пример на децата си, на семейството си, на хората, които ме слушат. Правим се и други работи. Наколкото аз им се правят, не дейте маха. Но съм лимитиран, защото съм избрал да бъда част от Божието семейство. Мотивиран съм да правя и съм мотивиран да не правя. Използвам първо лице единствено число, не защото съм горд, а защото не искам да поставям вас в неудобна ситуация. Изборът е ваш. Вие може да решите какво да правите. Но аз съм лимитиран и мотивиран от принадлежността си към Божието семейство. Това непременно дава осанка. Когато ме видите мрачен, ядосан, озлобен и огорчен, това значи, че съм позволил на онези хиляди мисли на зло и плът да ме победят. Помогнете ми. Отидете при мен, елате при мен и ми кажете, пастор Бождар, някой път ние бъркаме нашата идентичност в любовта. Бъркаме изобличението с гордостта. Ела при мен и каже, пастор Бождар, ти не си такъв. Ако ме видите да пия алкохол, кажете, пастор Бождар, ти не си такъв. Ти не си алкохолик. Я се стигни, забийте ми два шамара и ми кажете, в неделя ти искам с цялото помазание, на което си способен да извикаш. Може би ще ме видите в друг грях. Може би аз ще ви видя. Ако дойда огорчен, ядосан и нападателен, най-вероятно на мен не се е правил същия този грях и се чувствам прецакан, че вие го правите, пък аз не го правя. Но най-великата идентичност в Божието семейство е любовта. А любовта изгражда. Любовта отива и изобличава с любов. И казва, какво правиш? Ей, ти си част от Божието семейство! Ще вземеш ли тялото си от Христос и да го дадеш на будница? Не дей, моля те. Излез от това, което си изпаднал. През миналата седмица хванах един млад човек в младежки неща. И му казах, всичко е наред. Как така всичко е наред? Абсолютно всичко е наред. Всичко това, което ти правиш и което си доказва на първо място, че си човек, на второ място, че си мъж и на трето място, че имаш нужда от Христос. Сам не можеш да се справиш. Знаеш ли, пасторе, абсолютно си прав. Така е. Айде да видим обаче какво да направим сега. Айде да видим как да се лимитираме. И хайде да видим как да се мотивираме да станем част от Божието семейство и да носим тази идентичност на лицето си. Вече не ние да живеем, а Христос да живее в нас. И се направихме нещо. Всеки сутрин в 8 и 10 трябваше да му се обаждам по телефона или той да ми се обади. Ако до 8 и 10 той не ми се обади, в 8 и 13 аз му се обаждам. За да го мотивирам
и да го лимитирам. Чрез стандартите на царската ни потекло в Христос. Помисли добре. Божието семейство не е нападане, не е озлобение, не е огорчение, клюка, интрига. То е подкрепене, изграждане, даване на възможности, разширяване на шатрите, позволяване на някой да излезе и след това да се върне пред с любов. Но никога не позволяващи да се променя стандарта. Винаги лимитирани единствено и само от Божието Слово и любовта. Всеки човек да се покорява на властите, които са над него. Защото няма власт, която да не е от Бога. И колкото до властите, и колкото и власти да има, те са отредени от Бога. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба. И които се противят, ще навлекат осъждане на себе си. Защото владетелите не причиняват страх на, добротвореца, но на злотвореца. Искаш ли прочие да не се боиш от властта? Върши добро и ще бъдеш похвален от нея. Защото владетелят е Божий служител за твоя полза. Но ако вършиш зло, да се боиш, защото той не носи на празно сабета, понеже е Божий служител, мъздовъздател за докарване на гняв върху този, който върши зло. Затова нужно е да се покорявате не само поради страх от гнева, но заради съвестта. Понеже за тия причини и данък плащате. Защото владетелите са Божии служители, които са постоянно занимаващи се с тая длъжност. Отдавайте на всички дължимото. Комуто се дължи данък, данъка. Комуто се дължи мито, митото. Комуто страх, страха. Комуто почет, почета. Не оставайте на никому длъжни в нищо, освен един на друг да се обичате, защото който обича други го, изпълнява закона. И тук мога да ви говоря за плащане на данъци, за покоряване на властите, за молитва за властите, няма да стигна до там, защото първото нещо, в което ние трябва да сме лимитирани, е признаването на властта към Бога. Ние влизаме в Божието семейство, след като признаем Неговата върховна власт. Признавайки Неговата върховна власт, ние се покоряваме на Бога. Как да ви уча да се покорявате на властите в естествения живот, ако не съм ви научил и не сме се научили да се покоряваме на властите, които са в Бога? Бог, в Бог има власт. Нека да бъдем лоялни към тази власт. Тази сутрин аз съм тук, служа на Бога. Чудя се как да направя 2 на 200, за да служа по-добре на Него. Защото съм част от Неговата власт. О, животът ми е показвал кой е властелина. Когато трудната диагноза, търся се тази проповед през ноември 2011 година, бях на лекар на рутинни изследвания. Бях в VIP стая, специална частна болница. Вземат ми кръв. Докато ми вземат кръв, с едната ръка държа телефона, от другата ръка ми вземат кръв. Аз очите си гледам екрана на компютър. Бях го превърнал в офис. И след 2 часа дойде при мен човек, който ми взе кръв и каза: Младежо, вие сте болен от рак на черния дроб. Тази болест е за умиране до 3 месеца. Няма какво да ви правим сега. Петък вечер е 7 часа вечерта, така че приберете се вкъщи и подредете живота си. Искам да намеря тази проповед, как проповядах в неделя. Тогава разбираш кой има власт. Тук ли сте? Тогава разбираш как да продължиш напред. Е, слава Богу, още съм жив. Тази диагноза за 3 месеца не беше вярна. И аз благодаря на Бога за Неговото изцеление. Но в тези дни разбрах кой съм, какъв искам да бъда, от какво съм лимитиран и с какво съм мотивиран. Всички ние сме лимитирани, ограничени от нещо. Въпросът е от какво?
Колкото повече влизаш в принадлежност към Божието семейство, толкова повече заставаш над лимитите на естественото, плътското и земното и човешкото. Колкото повече влизаш в лимитите на свръхестественото и вечното, толкова повече разширяваш пределите си в естественото. Не случайно молитвата от миналата неделя наяви, спомните ли? Дано наистина ме благословиш, да разшириш пределите ми, да ми покажеш мир. И така нататък. Колкото повече излезеш от осъждението на този свят и неговите лимити, толкова повече започваш да си лимитиран от вечното, безкрайното и небесното. Да приемеш лимитите на Божието семейство означава да нямаш лимити. За всичко имам сила чрез този, който ме подкрепява. Ако си се провалил в пазенето си от грях, Бог те подкрепява. Имаш сила да се изправиш и да победиш. Ако си попаднал в финансова зависимост, имаш право да се изправиш. Имаш право да продължиш, имаш право да бъдеш благословен. Бог е предоставил това за теб. Тази кръвна връзка с Исус. Спасени чрез Него. За да бъдеш част от Божието семейство, не е нужно само да живееш благодата с Бога и помазанието. Не е нужно само да си лоялен, но е нужно и да имаш кръвна връзка с Исус. Ако си чуете, какви са тия... Защо Бог е позволил кръв да се пролее, че Исус да умира на кръста, че жертва на Голгота? Защото има една закономерност, която аз не разбирам, която е верска част от, на всички религии по целия свят, жертвата. И трябваше да има жертва. Не ме питайте защо, не знам защо, но има жертва. И тази жертва ни задължава. Но днес малко разбирам защо. Не много. Не претендирам, че разбирам, но малко разбирам. Ако е нямаше кръвта на Исус, пролята за моя грях и за моето престъпление, аз нямаше да имам кръвно наследство, да имам кръвна връзка с царя на царете и господаря на господарите. Неговата саможертва и възкресение ми показват един невероятен пример, че приел Божиите вечни лимити, всъщност безлимитност, без ограничения, излизам от ограниченията на този свят. Този свят е ограничен от финанси. Аз няма да се оплаша от финансова криза и ще се опитам да се усмихвам, когато съм в трудност, защото знам в кого съм повярвал и съм уверен, че моите лимити са вечни, а не земни. Няма да се лимитирам от страх, от смъртта, защото вярвам в вечността. Онези 3-4 дни, в които имах страшна диагноза върху себе си, че ще умра скоро, ме накараха да разбера колко е невероятно да си част от Божието семейство и да си покрит с кръвта на Исуса. Затова тази връзка ни задължава за следващото нещо, което е част от Божието семейство, ни прави част от Божието семейство. Подобаващи взаимоотношения. Да си част от Божието семейство носи в тебе подобаващи взаимоотношения. Какви взаимоотношения имаме в църквата? Какви взаимоотношения изграждаш около себе си? Поставяш ли граници, ограничаващи теб самия в рамките на Божията любов? Майката си поставя граници, те са границите на любовта. Детето трябва да си поставя граници, те са границите на любовта му към него. Пастора трябва да си постави граници, вече ги казах. Аз никога не трябва да излизам на амвона огорчен, никога не трябва да излизам ядосан и никога не трябва да се чувствам онеправдан от вас. Защото аз не съм тук да бъда оправдан или благословен от вас. Аз съм тук, за да изпълня мисията си, която имам. И Библията каза, имайте почет към пасторите, не заради тях. Те имат служба, която трябва да извършат. Вижте, приятели, любовта е нашето превъзходство. Дай най-доброто от себе си. Вникни в детайлите. Отдай се на дисциплината във вярата. Ти можеш да бъдеш човек, който се интересува. И човек, който прави.
Компютърният запалянко е човек, който се интересува. Той инвестира десетки часове пред екрана и нищо не дава за себе си. Играе игри, занимава се с глупости, социални мрежи и прочее. Нищо не се случва обаче. Компютърният специалист прекарва същото това време и по-малко от него пред компютъра и пред екраните и получава дивиденти, които никой запалянко не може да получи. Вчера бях на фитнес. Има две категории във фитнеса. Аз съм от посредата още. Чудя се в коя да посока да тръгна. Едните, които имат карти, всички имат карти във фитнеса, във фитнеса се влиза с карта. Едните блъскат яко и тренират, за да достигнат някакъв стандарт на своето тяло, което те са решили. Има огромна част, които си вземат картата, слагат, вземат се на шише вода, слагат хубавия екип и се разкарват между уредите. И си казвам, колко прилича това на църквата? Библията ни казва, всички ние имаме достъп с увереност. Филипяни 4 глава казва, радвайте се всякога Господа, и пак ще кажа, радвайте се. Вашата кротост да бъде позната на всичките човеци, защото Господ е близо. Има отношение. Не се безпокой за нищо, но във всяко нещо, с молитва и молба, изказвай прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса. Филипяни 4 глава ни казва, с другите ми, радвай се и бъди кротък. Не се безпокой, преживявай Божия мир в Христа Исуса. Не случайно ние се наричаме християни, не случайно всеки пастор свързва всяка проповед, надявам се, с Христос. Защото Христос е нашата кръвна връзка с царя на царете и господаря на господарите. Идентифицирането ни с Христос, т.е. не ние да живеем, казано по библейски език, не ние да живеем, но Христос да живее в нас, т.е. да заприличаме на Христос, означава да сме част от Божието семейство и да сме лимитирани и мотивирани от Бога. Имаме достъп с увереност. Аз имам достъп до заболекарския кабинет на Зеци. По всяко време. Посред нощ може да почукам на вратата на спалнята му и да кажа, моля те, трябва да отидем до кабинета. Но забележете, посред нощ мога да почукам и да отида. Бях преди месец пред него на заболекар и осъзнах нещо. Старая се повече от всеки друг път. Окъпах се, напарфюмирах се, измих си 4 пъти зъбите. Това е моят зет. Обаче точно защото е моят зет, иска да му покажа колко съм хигиеничен. Той пак намери кусури на моята устна хигиена. Но аз се постарах. Много християни разбираме погрешно достъпа до Бога и затова не получаваме най-доброто отношение и не получаваме най-доброто благословение. Ние смятаме, че след като имаме достъп при Бога, трябва да разбием вратата, да влезем при Него с най-мръсните си дрехи, с най-лошия си език, с най-лошото си отношение и с най-лошия си дъх и да искаме Той да ни приеме. Само че Бог казва нещо друго. Казва, изчисти дрехата си, приготви се и ела при мен. Давам съвет на млади и стари мъже и жени. Твоят съпруг и твоята съпруга по закон библейски трябва да ти отдават дължимото сношение. Но моля те, не отивай при нея или при него миризлив, бърдясъл, мръсен и с лошо отношение. Защото няма да получиш или ще получиш лошо качество. Днес аз те предизвиквам да вярваш, че имаш достъп с увереност до всяко божествено благословение. Но днес аз и те предизвиквам да се приготвиш, да облечеш бялата си дреха и да поставиш помазанието на Бога в живота си. Сега, Израилю, чуй какво иска Бог от теб. Освен да се боиш от Господа,
освен да знаеш, че има Бог, освен да знаеш, че имаш достъп, освен да дойдеш на църква, освен да пуснеш своето дарение или да не го пуснеш, освен да помогнеш нещо за сградата, освен това, ходи във всичките му пътища. Тоест, приемай неговите стандарти. Лимитирай се от неговите правила. Обичай го. Слугувай му с цялото си сърце и с цялата си душа. Как служиш на Бога? Как чукаш на неговата врата? Не знам защо. Вече 30 години по 52 недели, колко прави това? 1560 недели, нали? 1560 недели съм бил пастор и пред хората съм говорил. 1560 недели. И тази сутрин се събудих с трепет. В 5 часа. Като за първи път. За да приготвя нещо свежо. И точно в 8 часа бях готов. Изведнъж ми дойде още нещо. И още нещо. И трябваше да го запиша. Искам да ти попитам. Пазиш ли този трепет? Какво е твоето отношение към Божието семейство? Как пристъпваш? Как чукаш на вратата? До осигурение ти достъп. Как го правиш? Приготвиш се? Или си нехаен? От това колко си ангажиран с Божиите принципи на неговото семейство, зависи колко достъп имаш до неговите благословения. Бих искал да е по друг начин, но животът ми показва това. Когато съм губил, съм продължавал да губя до момента, в който не съм разбрал, че тази загуба всъщност ми показва стойности на неща, които са неизмерими. И когато стъпиш в тези стойности, тогава ти непременно стъпваш в победата. Може би си се отнесъл неправилно към тялото си и си го дал като тяло на будник или будница, или на пушач, или алкохолик. Добре. Днес загубата спира. Започва победата. Започва пътя ти до Божието семейство. Започва пътя ти до място, където Бог е приготвил благословение и живот до века. Не бъди нехаен към живота си. Той е единствен и уникален дар. Не го пропилявай с празни неща. Отдай се на любовта и дисциплината. Не случайно го казах. Така както тази седмица аз се отдадох на дисциплината да отделя внимание на този млад мъж. Той имаше потенциал да бъде добър мъж и има потенциал да бъде лош. Избра тази седмица да бъде добър. Днес аз те питам, какъв е твой избор? Да бъдеш част от Божието семейство или да неглижираш основните постулати на вярата, намираш се оправдание? Може да намериш оправдание. Пасторите сме мизерници. Католическите кюрета са сексуални престъпници. Православните попови са пияници. О, може да намериш много оправдания и си прав. Но аз не представлявам небето. Аз представлявам само себе си и евентуално от време на време Христос. Не можеш да се оправдаеш с мен. Църковната институция може да бъде обвинена всичко. Светата инквизиция, интриги, клюки, нашата църква, дори така е. При 20 години, когато дойдохме с Тони тук, църквата беше преживяла 4 разцепления от своите лидери. Добре, така е. Но това не променя Христос. Това не променя Божиите обстоятелства. Това не променя кръвта на Исус. И шанса да бъдеш част от наследството на Господаря на Господарите във Вселената. Принизявайки тези велики стандарти до дребно и човешко злободневие, ние загубваме онова невероятно помазание, където Бог е поверил благословение и живот до века. Помисли си добре. Бог няма да те остави. Бъди свят, изпълнявай своите задължения,
Не забравяй, че другите могат да не бъдат святи точно толкова, колкото ти. Затова Исус казва, милост искам, а не жертви. Поеми отговорности, избирай доброто, давай възможности и подкрепи в рамките на допустимото това, което стои пред теб. Осъзнай какво стои пред теб. Хората са различни. Никой не се ядосва на съпругата си, че не го лекува от апандисит, когато тя не е хирург. Дори да е хирург, пак няма право. Ние не искаме от хората да ни дадат повече, отколкото могат в естествения свят. Защо като дойдем в църквата, казваме, о, той е християнин, трябва да може всичко. Не е вярно. О, той е християнин, той не трябва да клюкарства. Не е вярно. Той е човек. И като такъв клюкарства. Колко от нас искат детето им, което е на 4 години, да кара кола, защото той е болен? Някой иска ли? Никой. Защо? Защото детето е дете и то няма капацитета да бъде шофьор. Защо като дойдем в църквата, казваме, о, пастора, той трябва да ни даде най-великите здравни съвети, защото е пастор. Не е така. Той е само човек. Не се огорчавай и не разбирай погрешно Божието семейство. Божието семейство е църквата, когато всеки един от нас е съприкосновение с Христос и е приел кръвта му. Но сами по себе си всички ние представляваме и себе си, и човешкото в нас. Понякога приемаме Бог, понякога не. Нека да бъдем лимитирани от Божите стандарти и мотивирани от любовта си към Бога, а не от човешки разбирания, религиозни схващания и религиозни институции.